Привет! Какво работиш и къде? Здравей, изключително ми е приятно. Работя като медицинска сестра. В момента работя в болница Пирогов отскоро, но за краткото време, в което работя там, вече смея да твърдя, че съм добре запозната с естеството на работа и организацията. А защо избра тази професия? Това е много интересен въпрос. Ако трябва да бъда честна, самото образование го записах с цел обща култура. Никога по време на лекциите в началото, първите 1-2 месеца, аз не съм си представила, че ще го работя това нещо. Но парадоксът е такъв, че колкото и клиширано да звучи, първият път, в който влязох в болница и бях от другата страна, не като пациент, аз се влюбих в тази професия. Усетих една тръпка, една магия, която не може да се сравни с нищо друго. Това да знаеш, че си помогна на някой, че си направил нещо смислено днес, че може би си направил нещо изключително важно и безценно, просто уникално. Добре, ти си решила да избереш тази професия, чувства всички тези неща. Колко време всъщност протича обучението, образователния процес? Бакалавър, магистратура, всъщност бакалавър ли е висшето образование за медицинска сестра? Да, самото образование е базовото за медицинска сестра, с което можеш да работиш в България. Продължава 4 години, като последните няколко месеца са преддипломен стаж, който е много полезен и определено може да насочи човек в каква посока да се развива. Но това не приключва. Всеки, който иска да се развива, има магистратура, която в момента аз уча, вече съм към края, управление на здравни грижи. Тя също отваря много врати на ръководни позиции или в научната дейност. Зависи кой какво го влече. А ти казах, че тези последните месеци са добра възможност да избереш път на развитие. Здравните грижи, казваш, че има много възможности. Да. Като медицинска сестра, какви са възможности за избор на развитие? Значи, може да работиш като медицинска сестра в тежко отделение, може да работиш в кабинет, в детска градина, можеш да бъдеш старша главна медицинска сестра, може да си асистент, преподавател в университета, ако си достатъчно амбициозен, ако имаш необходимите знания, може да станеш дори доцент, докторантура. Общо взето, пастъркилим. Да, това не съм сигурна дали може, но да, ако някоя сестра стане министър на здравеопазването, тогава съм сигурна, че може нещата да потръгнат. Какво би променила? Ако съм на тази позиция ли? Примерно. Какво би променила изобщо? Може да вземеш решението сама. Бих създала по-добри условия на труд, доколкото мога, което не включва чисто финансово само нещата. Разбира се, и финансово има нужда да се подобрят, но като материална база бих вкарала нови технологии, бих наблегнала на тази част, да улесня работата на медицинския персонал и да го направя по-качествено. Казва, че има дефицит в момента. Последните години. Така ли е? Усеща ли се в болниците? Ти усещаш ли го? Да, аз смея да твърдя, че няма болница, в която да съм била и да не се усеща този дефицит. Той е навсякъде. От най-голямата и най-спешна държавна болница до най-лъскавата частна болница. Навсякъде търсят сестри, навсякъде, за съжаление, са малко. Не само сестри, като цяло медицински персонал, но при сестрите се усеща голям дефицит, който, за съжаление, след няколко години ще се усети още повече, тъй като доста голяма част вече са в пенсионна възраст. Също така, доста млади хора не са запознати с професията и, за съжаление, не я учат, не искат да се занимават с нея, което според мен е така, защото не са достатъчно запознати и нямат реална представа за това какво всъщност е тя. Работя на смени, обикновено са 12 часови и дневна и нощна смяна, само да вметна в тази професия. Това е хубавото, че е възможно много гъвкаво работно време. Реално той е график, може да се правят уговорки с ръководството на болницата, ако разбира се го позволява и нямат някакви определени условия. И може човек да има предпочитания в работното време, в това как да са структурирани нещата, за почивни дни, не е строго регламентирано работно време. Важното е да се направят определените часове и всички да бъдат съгласни с това, разбира се. Тоест е абсолютно възможно да съчетаваш, примерно, магистратура по здравни грижи
с работата ти като медицинска сестра, дори в Пирогов? Да, както и още няколко неща. Има ли нощни смени? Да. В работата ти има много тежки моменти, но предполагам има и много позитивни такива. Можеш ли да ни разкажеш за позитивни моменти по време на твоята работа в последните години? Забавни моменти. Сигурно има и такива. Но то е пълно с такива моменти. В момента се сещам за няколко. Мога да разкажа нещо, което съм се почувствала много добре, тъй като беше съвсем в началото на тази работа и не го очаквах изобщо. Тръгвам си от едно дежурство в COVID отделение, при което се качвам в моя автомобил. Чувам, че някой тропа по прозореца на колата. В първи момент леко стресната. Виждам една жена, която беше пациентка доскоро в същото отделение. Беше гравирала върху дървено парче благодарности, специално с моето име, колко е доволна, колко оценява това, как са ми спасили живота. И нали, човек като не го очаква, в същия момент тя е положила такъв труд и усилия. И че става много мило, приятно и си даваш сметка, че наистина си спасил животи. Има ли сравнение това чувство на удовлетвореност с нещо друго според теб? Не. Дори много пъти съм казвала, че като си купя чисто нова чанта, чувството е много по-леко, отколкото това да помогнеш на някой. Аз много обичам чанти. Взима ли нещо работата ти от личния ти живот? Ами определено се е случвало, да. Имало е много рождени дни, поводи, даже се сещам за една сватба, дано да ми простят, едно кръщене, на които не съм присъствала, но това е. Така, човек ще ищеш здравни грижи, магистратура. Да. Какви мечти имаш като кариерно развитие? Как си го представяш? Къде се видиш след 10 години? В интерес на истината, аз съм, може би, малка част от хората, които не учат тази магистратура здравни грижи с амбиции да стана старша главна сестра или да преподавам в университет. Уча просто защото ми е интересно и със сигурност аз винаги се виждам до пациента и никъде другаде. Ти каза по-рано, че не си имала идея всъщност да учиш за медицинска сестра. Било е случайност, влязла си в болница и след това си била сигурна, че това е нещо, с което искаш да се занимаваш. Да. В България има дефицит на хора, които и учат, и работят в своята професия. На какво го дължиш? Очевидно, че има проблем с условията, с материалните бази, но ето ти си пример за това как един млад човек е решил да избере точно това. И ако трябва да посъветваш един човек, който е 11 и 12 клас, дали да го прави, той го усеща като призвание, но на база на това, което чува в общността, около себе си за минусите, какво би го посъветвал? Ти идва и те пита. Искам да уча за медицинска сестра, обаче чувам всички най-лоши неща, ниско възнаграждение, тежки случаи. Да го почвам ли? Смятам, че ако някой дойде при мен и ми каже, аз винаги ще го посъветвам да започне, защото на мен нямаше кой да ми го каже това, като изключи майка ми. В момента, в който казах на повечето ми близки приятели, че аз ще уча за сестра, всички реагираха лошо, черногледо, защото това е масовото, което се тръби за тази професия. Повечето хора не бяха оптимистично настроени. Няколко години по-късно, виждайки те през какво преминавам, споделяйки всичко това с тях, точно хората, които бяха против това нещо, ми казаха: ей, трябваше ние да учим сестри, дали не е късно да запишем, ще ни помогнеш ли? Смятам, че млади трябва да бъдат по-информирани, за да могат да разберат всъщност смисъла на тази професия и това, че тя не е никак лоша, напротив. Тя отваря много врати, тя е много голям плюс, има много голяма възможност за развитие и много динамична. Всеки ден е нещо различно, в никакъв случай не е отекчителна, по-скоро е приключение, защото сега седиш, пиеш вода, не знаеш какво ще стане след 5 минути, не знаеш след 20 минути какво ще се случи. Може да имаш наистина много интересни дни и много пъти са изпълнени с незабравими емоции. Спомене медицинска сестра, хората много често го свързват с ниски възнаграждения. Така ли е?
Може ли да се получава добри възнаграждения и в краткосрочен и в дългосрочен план? Ето ти работиш от 4 години. Има ли възможност за добри възнаграждения? Може, естествено. Аз дори преди да взема диплома като сестра, за никой не е тайна, че всички здравни работници по време на следването, които проявяват интерес, започват да работят като болногледачи, като здравни асистенти, като санитари. Аз мога да се похваля с това, че още на първата година, в която стартирах да работя, взех една доста стабилна заплата. Тоест, ако човек иска да се занимава с тази професия, той може да изкарва добро възнаграждение. Да, разбира се, може. И да се развива кариерно. Определено има много начини за развитие. Добре, ти кажа, че работите на смени. Коя е най-дългата смяна? Колко най-много часове си прекарва на работното си място? 48 часа. След това останах още около 7-8, просто защото ми беше приятно и... 56 часа? Да. Това е дълга смяна. Да, може да се каже. Това беше в COVID, ние бяхме много приятели колектив, всичките си бяха много задружни. Аз 48 часа съм карала, ама са дошли другите, където извън работа нямаме време да се видим. И останах там, мухабетче, кафенце, обядче и така. Ти не си представя, че като в болница само работиш, де. Аз имам един любим сериал, Доктор Хаус. И винаги съм се чудил дали има прилики с действителността. Можеш ли да ни кажеш малко повече на тази тема? На мен също това е един от любимите ми сериали. Искам да ти кажа, че има огромни прилики, даже живия живот в болницата е малко по-цветен от сериала Доктор Хаус. Спомена, че най-дългата смяна е 56 часа. Че работите на смени, че графика е различен. Остава ли време за личен живот? Разбира се, че остава. Даже бих казала, че преди не ми оставаше. Тази работа учи много на дисциплина и да умееш да си разпределяш правилно и рационално времето и да не го губиш за глупости.